ЦСКА излезе срещу Спартак Варна с една единствена мисия – категорична победа. И червената лавина не закъсня. Силен шут на Жордао, топката опъна мрежата и първи гол. След това втори. Натиск, скорост, характер. Спартак опита да оцелее, но ЦСКА бе като буря, която нищо не може да спре. Третото попадение разби Спартак, а четвъртия гол бе душата, белегът на един отбор, който знае какво иска и как да го вземе. Това не беше просто 4-0. Това беше заявка, предупреждение и напомняне, че когато ЦСКА тръгне напред, никой не може да го спре.